Новият ми промокод за 10% отстъпка в OZON.BG е ROS19. Благодаря на всички, които го ползват, защото така помагате на канала да съществува. За мои тениски, сюшири, шапки и раници, линк в описанието. За да не пропускате известия за най-новите ми видеа, струшете я тая камбана. И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли отново 60 секунди, където днес ще изпълним първото си предизвикателство, а именно ще казваме на абсолютно всичко да. Така че нямаме право да казваме не и да видим дали ще можем да превъртим по този начин играта. По принцип, няма смисъл да правим според мен нещо типа на... Да казваме не на всичко, тъй като така няма как да избягаме реално от лошият край. Тъй като в крайна сметка, знаете, че ако казваме постоянно не, това ще означава, че дори когато дойде правителството или някой, който да ни спаси, ние винаги ще казваме не, съответно няма да излезем от бункера и това ще доведе до смъртта ни да избежда. Взимаме цялото семейство този път, хора. Споко-моко. Между другото не виждам, между другото, защо толкова много напред на времето ми, нещо не ми харесва. Така, къде е дебеланката? Ето я, да вземем малко храна, тя взимаше 3 места, доколкото си спомням. Не ми харесва това, което се случва, защото ми трябва поне картата, обаче нямам супа. Казваме на всичко да, отваряме, простуди и всичко. Ау, нищо не взех. Нищо не взех, хора. Добре, окей. Окей! Ден първи! Общо взето, чука Робин Худ на вратата, иска да влезе. Приемаме го! Хлебарките искат да ни изидат крайниците. Приемаме! Всичко приемаме, хора, така, започваме с карта, радио, куфър, карти. Добре, общо взето е окей, само водата не е чак толкова добре, но в крайна сметка ще изпратим колкото се може по-бързо навън човек, защото в крайна сметка знаете, хора, казваме на всичко да. Общо взето не ми се направи предизвикателство с казване на всичко не, тъй като в крайна сметка това няма да ни доведе до абсолютно никъде, хора, така че по-добре е сега просто да продължаваме. Това е втори ден и да, ще изкараме ли някой? Да го подготвяме, да. О, малко! Група от доктори са почукали на вратата и са поискали малко вода, с която да попълнят своите запаси от... не знам, аптечки. Не знам. Естествено, ние казваме да и едната ни вода отива. Чудесно! Чудесно! Едната ни вода отиде. Или не. Не знам защо имаме 4 води. Нямахме ли 3 води? Какво? Окей, това беше малко странно. Кой да изкараме навън? Я да видим. Така. Всичките изглеждат доста заинтересовани. Кой иска да е навън? Чудесно! Онче е бо... Тими. Добре. Окей. Тими беше избран от съдбата и го изпращаме с маска, за да не се... Така. И бой скаут. Мале, ето... Такова нещо му давам на този пич, ако не се върне с 5 тона храна и 600 литра вода, направо не знам колко прясно стана без Тими. О, боже, чули сме някакъв странен сигнал, когато са променили честотата на радиото, имало някакъв статичен шум, крещене, викания, но са чули глас. И един вид, според тях, това са руснаците. Дали да го... Да се опитаме да слушаме, въпреки децата, нямам представа защо е това нещо, но ще кажа определено да. Нека да чуем какво се чуло по радиото. Отдъхнахме си, когато разбрахме, че това не са руснаците, но в крайна сметка това бяха канадците, което не че е нещо по-добро, но не сме разбрали нищо. Еха, страхотно! Пети ден, никой не иска да хапва храна. Окей. Така, трябва да се оправим с някакви... О, паяци, човек, има на паяци навсякъде в бункера и сега трябва да се дадем аптечката. Не! Седми ден. Тими си още не се е въртал, но предполагам, че ще се върне с един камион неща. Вау, наистина! Запазихме си аптечката и паяците бяха убити. Това е наистина невероятно. Осми ден. В очакване на Тими. О, боже. О, боже, трябваше да му дам някакво оръжие, не трябваше да го пускам така. Така, някакъв човек е почукал на вратата и е казал, ние как така отваряме на всеки? Така, той ни предлага да играем на карти и ето каква е уловката. Значи, ако ние победим, взимаме две супички. Две супички. Две супички. Ако той победи, той ни взима две супички. Еми супер, ние няма как да отказваме, така че да, я да видим. Прецакани ли сме? Оле, победил ни е. Боже, защо не играете на карти повече? Имам един страхотен въпрос. О, ето го! Ето го! Ето го въпроса! Здрав! Ти ви, какво си правил навънка, бе, мой? Само храна ли си намерил, мале? Вижте го колко е тъжен. О, боже! Гледах последното видео на Слави от Аклашър за тайните на Дисни и съм толкова разочарован.
О, Боже! Спокойно, Тими! Не само с Дисти е така, с абсурдно всичко, което знаеш. Оле, той всъщност не се е върнал с куфара. Добре, става дума за телефонът в пустошта. Кой ще изпратим? Естествено, че Мери Джейн. Без маска и ако сега мутира, превъртам играта. Просто превъртам играта. Не мога да повярвам, 20 дена вече оцеляхме. А, нищо и нямам всъщност. Всичко е наред. Добре, става дума за онези оцеляващите от Хил Вали, с които ще обменяме информация. Това не е лошо, между другото. И така, хора, 11 ден е. И както виждате, в момента останахме само с 2 бутилки вода и 3 кутийки с храна. Което изобщо не е добре, хора. И направо, не знам, Мери Джейн отива навънка. Точно така. Ще я пратим с маската, защото да не се зарази. Също това и трябваше да я изпратим навън. О, Боже, трябваше да я изпратим с нещо друго, не с маската, защото можеше да мутира. Всички искаме Мери Джейн да мутира, защото това е направо супер OP в тази игра. О, Боже, вече радиацията всичко е намаляло и можем да излизаме навън доста по-спокойно. Ега ти прецъквацията. Тук що пратих Мери Джейн с каската. Боже. Така, значи само слушайте за какво става дума. Ти ми си видял стария телескоп някъде на улицата. Един вид да му разрешим ли да отиде навън и да гледа просто е така безцелно към звездите. Да. Това беше целта на тази поредица. Oh my fucking god. Погледнете ти ми на какво прилича. Ужас. Защо ти си? Защо? Мале, колко ми липсва тази физиономия, а ние останахме само с една бутилка вода. Бабулечките ни атакуват, Мери Джейн не няма и какво стана сега? Оле, Тед, какво стана, бе, мой човек? О, Боже, ти би излязъл навън, защо е излязъл, нямам никаква представа. О, майко, о, майко, о, майко, тримата са болни, край, това беше. Това вече Мери Джейн не се ли върне с аптечка, това е край. Дошъл е някакъв мистериозен продавач, като всички в България. И общо взето ни предлага за една консерва с храна, някаква турба, пълна с нещо си. И аз естествено казвам да, нали, това е целта на този клип. И да видим дали ни прецакаха, връща се и Мери Джейн също така и да видим. Котката е тука, Шуриков ли е това? А не, Шариков. Здрасти, Шариков. Мале, Мери Джейн не е донесла нищо. Просто, а, вода всъщност, много добре. Майко, котката е била вътре. Всъщност котката е била в тази турба на... Боже господи. Добре, връща, не знам, една храна и две води. Това е окей също, сбрал на Мери Джейн. Ето малко по-добре. Добре, ще издържат още малко, обаче няма кой да оздравее. Можем да изпратим Тед и Долор. Започнал да вълни в бункера и това, което ни направи впечатление, че падала една тухла, да, и един вид. Нека да погледнем кое, какво вълни така от тази тухла. Значи това е целта. И ние казваме да. Къде е Мери Джейн? Няма е храна, ама чакайте малко, тя не беше... О, Боже! Боже! Добре, мъртъв плъх, който се е опитал да достигне до консервата с храна, обаче не успява и така получаваме една консерва с храна. Но Мери Джейн няма. Това не ми харесва определено. Добре, бе, човек, защо всичко става толкова зле? Направо не знам. Добре, ще използваме картата, предполагам. Нямаме никакво оръжие, с което да се защитаваме, докато Тед го няма. Абе, изобщо, какво ти пука? Добре, да се свържим с военните. Това е следващата ни цяло за следващия ден. Така, върху Шариков имало някакво на тези металните плочишки, които са. Имало някакъв адрес. Да отидем ли да видим какво ще стане там? Да, естествено. Хайде да отидем, да рискуваме животите си заради един котарак. Нямам нищо. О, мале, оле, Боже, Тими никога не е изглеждал толкова зле. Мале, мале, гледайте какво става. Сик само. Поне, добре, окей. Поне нищо друго. Мале, толкова зле изглежда. И Шариков го няма. Кой ви кажа, 24-ти ден. Добре, ще четат. Супер. Аре, четете, четете там. Тед се върна. Yes. И е болен на куче. Определено е болен на куче. Донесъл е храна и вода. Обаче, не знам дали ще издържат, ако не оздравеят определено. Две храна, две вода. Супер. Boy Scout Magazine, което после изчезва заради Тими. А, Тими го е изчел, скъсал го и така нататък. Препарат срещу гадни твари и общо взето това е. Добре, окей, с храна... Добре, нека Долор да видим дали ще успее да намери аптечка. Трябва ни аптечка, поне за един възрастен. Какво стана? Шариков от толкова тук стига, остави не мръсна котка. Добре, Тими и Долор могат да излязат. Мисля, че Тими ще го
Вкарам, а тук между другото какво? Можем да играем? Окей, добре, нека да играем на карти. 26-ти ден. Така, този път Долор ще си изпробва късмета и ще я изпрати, може би, с бойскаута. Да се надяваме да намери нещо, което... Може би с бойскаута ще намери някакви аптечки или неща, други неща, които ни трябват, освен вода и храна, предполагам. Окей, това може да е краят на този рунд. Защо? Защото Шариков се провесил на някакъв... някаква жица... Някаква жица и един вид оттам паднал някакви простоти и един вид да видим каква е тази жица, защото не сме я виждали от този момент. Аз не се очудвам всяко ни удари ток. Оказало се, че имал някакви двама пичове с някакъв пикап, предполагам, и общо, и камион, и общо са ни подслушвали през цялото време. И мисля, че сме се отървали. Да се надяваме. Добре, те пичове, агентите, които са ни шпионирали, са пред вратата, искат да ни се обясняват. Да, окей, нека да ги чуем. Не, оп, извинявам се. Много правдоподобно, често казано. О, боже господи, така това, което ни казват е, че те са подслушвали бункера не заради нас, а заради котката Шариков, защото според тях това е било съветски агент. Вот. Си честен ли си един вид, ще ни пратят топло в тяхното правителствено сейфхаусче или там подслон, общо взето. Не знам как да го кажа. Ще ни дадат подслон, ако им помогне в тяхната топ секретна мисия. Не, общо взето някакви... О, добре, ще ядат гъби. Боже, да. Да. О, добре. Добре, правителството изпраща сигнал, че ще дават ни някаква локация, на която трябва да отидем и това можем да го направим с картата. Казваме да, страхотно. По този начин ще бие, че сме живи. Долор се връща или не се връща? Връща се, ти ми избяга. Ау, ти ми избяга. Имаме брадва, супер. Брадва имаме си и куфър. Чудесно, мале, те ти изглежда ужасно. В смисъл, много ужасно изглежда. И имаме доста храна и вода, хора. Останаха Долор и Тед. Каква влюбена двойка, няма да ви. Добре, единственият човек, който... Така, тук няма как да изпрати някой. Единственият човек, който е добре в бункера в момента е Долор. Има добър шанс. Оле, поудя, Тед, край. Мале, имам чувство, че само Долор ще оцеле. 34-ти ден, доста... А! А имам чувство, че Тед малко живна. Или само така ми се струва. Добре, общо взето агентите са дошли да им помогнем с мисията. Не знам кой да избера, често казано. Онче, Бонче, Чупи, Допирам, Джери, Баштука, Магисио, Духа. Обажават нареди, да видиш точно ти. 1, 2, 3. Пращаме Долор. А, общо взето, защо? Чакайте аз, нали казах Долор да излезе? Или, оле, или, не знам, малко не разбрах, но общо взето Шариков е бягал из бункера. Котката бягал из бункера и общо взето падала тухла и са падали патрони оттам. Това е страхотно. А, можем да изпратим Тед. Окей, малко странно, но... О, боже, искат ни картата някакви си близнаци и я даваме сега, защото не трябва да отказваме. О, мале, без карта сме вече. А, окей, не се откраднали. Очака да откраднат. Така, изпращаме Тед, хора. Проблема тук е, че... Имам чувството, че той няма да се върне. Той полудя вече. Ако се върне, ще бъде супер. Сега ще видим де. Така, супер яко. Общо взето за патрони някакъв човек е дошъл и ще ни даде много неща. Нека да видим заедно. Вау, това е вече 38-ми ден. Не много пъти се оцелява до 38-ми ден. И какво ни даре? Какво ни даре? Избяга, нали? А, супа. Окей, без това няма за кого ги ползвам тия работи. Така, дошъл е някакъв пич, който искал да ни вкара в организация, наречена Astro Citizen, но ние сме отказали и общо взето сега иска вода или храна. Между другото, много път се случи това нещо. Ще му дарем супа, тъй като имаме прекалено много супа. Да, общо взето той е бил бут, просто и ни му давахме част от храната си. Хора, стигнахме 40-тия ден. Имам чувството, че Тед няма да се прибере, тъй като беше лут. Така че... Как да не ява скоро, бе? Всеки път ти давам храна, мале, ще някой дебела нам тук, няма мога да я схраня до края. Така, още взето, в момента правителството се свързва с нас и казва, че един вид, ако иска да ни спасят, трябва да нямаме оръжие. Един вид ние нямаме оръжие, няма да го даваме, така че всичко е окей. Мале, шегуваш ли се? В момента има земетресение, трябва да спасим нещо, спасявам радиото, тъй като маската вече не ни трябва, а пък по отношение на фенера не е чак толкова важен. Тед. Няма да се върне. Останахме само с Долор. Пак ли?
Иначе всичко е наред с долар към този момент. Така, още някои хора се... Общо взето ни казват, че ще имат нужда от провизии, ние им даваме. О, не, тя полудя, защото е сама. Ей, това е. Ето тук стана вече, ако ли дойдат военните, скоро край. А между другото, трябваше ли да я изпраща навън? По принцип, не би трябвало да я изпраща навън. Защото то не е да, да кажеш да за нещо. Should we start preparing? Ай, това е travel експедиция. Добре, както и да няма значение. Хора, общо взето, мисля си, че идва края, тъй като Долор вече е полудя. Знаете, не мога да оцелее много, когато е сама. Това определено трябваше да се случва, но често казвам и не очаквах да се случи нещо с теб. Просто чакаме, така няма как да я изпратим вън. Просто сега трябва да изчакаме и да видим дали военните ще дойдат. А, вижте я, малко по-добре изглежда. Просто е само луда вече. Боже, Долор иска кафе. Пращаме я навън да търси кафе. Това ли е краят? А, не е краят това, хора. Все още това не е краят. Не знам как се издържа. Иска човек, който да се срещи с правителството и изпращаме долу. Няма какво да правим вече почти 50 ден. What? Така, идват отново военните. Изпращаме отново The End. Това ли е? Това ли е краят? Какво стана? Чай, така, край, хора, на този рън. Да видим какво се е случило. Не ми изглежда като нещо много добро. Така, когато сме се връщали, хора, от военните, ви сме видели, че е имало други хора в бункера и сега трябва да намерим наш нов дом. И задържахме 52 дни. Това ли е, човек? Не знам, явно това е край. Това е лош край, по принцип, нали така? You were driven away. Ужас. Yes decisions, 7 на 0. Така, хора, общо взето това беше от този път. Беше ми много интересно, между другото, да видим какво ще се случи. Това е game over. Мисля, че да, по-скоро като game over го приемам това нещо. Но ако искате още предизвикателства, пишете долу в коментарите предизвикателство, което да следвам. В крайна сметка да следвам някакво предизвикателство, а не просто нали да играем на играта. Така че благодаря, че бяхте с мен, хора. Ще се видим в следващия клип. До тогава и бъдете здрави.